И затова съм поканила да ми помагат няколко човека, като разбира се всички искам да ми помагат. Това добре ли е? Добре. Да не го пипам. Викаш по-добре, Василева, да не го пипа. Да. Така. И това са, значи поканила съм си, освен доктор Станиславова, доктор Цветомир Иванов, който е хирург. Поканила съм си доктор Цветелина Конджова, която е онколог. Така, доктор Валериева идва, тя е гинеколог. Доктор Влахова е тук, доктор Габриела Матева е нуклеарен медик и за сега толкова. Доктор Симеонова, която също е онколог, може би още не я видях, така че не знам и къде ще я сложим като дойде, така че да. Идеята ми е да дискутираме малко повече какво се случва с пациентите с рак на гърдата, какъв е пътя им, можем ли да излезем с някакво общо становище, какво трябва да се прави с тези хора. Видяхме от скрининга, я да видя сега, видяхме от скрининга, че значи след 30 годишна възраст, веднъж годишно можем да препоръчваме ехография. Също си мислих, доктор Станиславова, Дамянски ще ни трябва микрофона, може би, да, този подвижния. Също си мислих, че според НЗОК там има една засечка между 30 и 50 ехографията. Тоест между 45 и 50 се полага и ехо, и мамография. Дамянски, от сега ти казвам, че тук ще се говори много и ако не хванем всички, да не се ядосваш. Да, Националната здравноосигурителна каса от 30 до 50, да, видяхте, може да издаде личния лекар направление 1004 за мамография, за ехография и 1003 след 45 годишна възраст, така че има период, в който се застъпват двете изследвания. Да, може да се издаде такова направление с цел профилактичен преглед. Не е нужно да се правят и двете. Но, може ли да се направят и двете, ако се иска? Може, да. Да, т.е. всъщност, ако имаме една жена, само в онзи случай, в който има рак между 45 и 50, можем да я направим по каса безплатно и двете изследвания. Да. Добре. Окей. Аз те питах откъде имаш броя на новите случаи на рак на гърдата, защото това са данните от Националния раков регистр. Ние също ги включихме в статията ни. И сега не знам, доколко сте запознати с проблема с Националния раков регистр, то вече няма проблем, защото регистър няма. Да, няма регистър, няма проблем. Но в общи линии виждате, че през 2012 това са били 4028 нови случая и те постепенно намаляват. Виждаме в COVID сроковете колко намаляват. Те намаляват не само заради COVID, те намаляват, защото частните болници не бяха задължени да изпращат нови случаи към раковия регистър, т.е. покритието на раковия регистър намалява. Частните болници стават все повече и повече и съм съгласна, че финално стана доста нерепрезентативно това, което имаме в раковия регистър. От друга страна пък за мен нямаме алтернатива. Аз много бих искала да има нови столчета. Добре, супер. Много бих искала да има повече данни, защото в раковия регистър се събира не само диагнозата, а също могат да се вадят и други данни за пациентите, които аз съм извадила също. Но това е, не знам, дано гамата или ние работим с джойстик в нашата болница. Може би оттам трябва да има някакъв начин, по който да се изважда полезна клинична информация за нас, защото аз в момента не мога да извадя такава информация. В нашата статия ние сме извадили броя на новите случаи в различните години. Я сега да видим, работи, да. В различните години според стадия на диагноза. И виждате тук сега, не е кой знае каква разликата, но през 2012 година, какво да кажа, 5,6% са били метастатичните ни пациенти. През последната, преди COVID година, да кажем 20-та или даже 19-та, са били 8%. Това според мен се дължи на това, че правим повече PET скенери и повече ги детектваме. Но интересно е дали бихме могли с една скринингова програма да намалим броя на четвърти стадии пациентите. Не знам. Може би мога да попитам нашите австрийки. Birgit and Silke, do you know how many stage 4 patients you have annually in Austria, like percentage? I think we have a less percentage.
something like 5, because also in Austria, few patients are coming with exaggerated tumor, and they wait too long to come to hospital. Yeah. But I think it's between 5 and 8%, but I don't know the number really. Yeah. Well, I also think that също мисля, че не можем да го ерадикираме четвъртия стадий, той все ще се случва, но със сигурност бихме могли да работим да понамалиме малко бройката на тези пациенти в четвърти стадий. Това също е спрямо възрастта. Виждате, че пациентите, които са много по-възрастни, аз откакто напреднах годините избягвам да казвам много възрастни на хора над 75, тези, които са по-възрастни, всъщност по-често биват диагностицирани с авансирал стадий. И друго нещо, което ние също намерихме в нашата статия, е, че за съжаление, хората, които биват диагностицирани, или ние го направихме спрямо вида на спрямо операциите, къде е опериран даден човек в България, хората, които са оперирани в големите градове, само по този показател, имат по-добра преживяемост от тези, които са оперирани в малките. Едва ли е заради операцията, нали? Но най-вероятно е комплекса от грижи, който те получават. Също установихме, че възрастните хора имат по-лоша преживяемост и по-често се лекуват в провинцията. Тоест за тях е трудно да отидат до по-големите градове и да получат тази комплексна грижа. Сега, това са данни от раковия регистър. И тук съм извадила, виждате, по възрастови групи. Проучването ни обхваща 11 годишен период от време от 2012 до 2022 година. И виждате по възрастови групи бройката на нови случаи на инвазивен рак. За мен беше интересно да видя какъв е процента на пациентите, които нямат ангажирани лимфни възли. За мен това не е лош процент всъщност. Излиза, че в почти всяка възрастова група, може би при по-младите жени, тук има малко повечко пациенти с позитивни лимфни възли и при много възрастните също процента с позитивни лимфни възли е по-голям, защото тук е по-малък съответно, но като цяло около половината пациенти нямат ангажирани лимфни възли и това е според данни на регистъра. Това означава, че това са патологични доклади. Това не е клинично да ти изглежда и после да се окаже, че не е така, ами е патологичният доклад накрая. Така, и това защо го казвам? Защото мен като хирург много ме боли за сентинелната биопсия. И това е нещо, което много искам да почне да стане по-достъпно за всички пациенти. Означава, че реално вие ще видите по-късно какъв процент сентинелни биопсии имаме в България, ако изобщо има също данни за това нещо от някъде. Но и реално излезе, че половината пациенти са показани за тази процедура, а не я получават. И какъв е резултата? Резултатът е нашата книжка за пациентите с лимфедем след рак на гърдата. И резултата е ето тази карта, която всъщност е направена от Дружеството на пациентите с лимфедем. Те, за съжаление, всъщност не знам за съжаление или как, но повечето в тази снимка са с лимфедем на долния крайник. Това е в резултат от операция на рак на маточната шийка, ендометриален карцином. Всъщност при рака на шийката в сентинелната биопсия също навлиза, макар да не е толкова установена практика и стандарт, колкото е при гърдата. Така че, разбира се, всеки може да каже, моите пациенти нямат, аз не съм видял такива случаи в моята практика. Да, само че лимфедем е нещо, което се появява много години, може да се получи след това. Аз съм имала пациентка, която е оперирана преди 25 години, самата жена беше на 86, с плеврален излив, с сърдечна недостатъчност, с втори тумор, който седи там от 10 години и тя не му обръща внимание, но проблема беше, че тя след първата операция не е получила лимфедем, след това си чупи ръката, 20 години по-късно, и вече ръката увисва и тази жена беше много, за мен беше много драматично. Така че всъщност това е проблем, който съществува. Ние не знаем точния размер на проблема, защото няма статистика за това, както и по принцип няма статистика, но със сигурност според мен е нещо, на което трябва да обърнем внимание. Така, и сега ето това е също нещо, което ми се щеше да коментирам с доктор Станислава, защото това са предикцията за развитие на рак в България за следващите 25 години. И то е всъщност, че броя на новите случаи на рак на гърдата ще намалее.
И аз мисля, че знам защо, ама да видим дали някой ще изкара едно жилибонче и да каже защо. Някой? Как мислите вие? Правили са те или пък данните на доктор Станиславова за 4700 нови случая за 23-та, което е повече от всичко? Не са моите. Да, извинявай, на НЗОК. Кое е вярното? Може ли някой да коментира? И аз така си мисля, че броя на населението много ще намалее. Кой го каза това? Извинявай, Дамяне. Добре, супер. Аз също мисля за последните две национални преброявания в България между 2011 и 2021 ние сме намалели с 10%. Жените, подлежащи на скрининг, мисля, че с 200 хиляди. Така че всъщност очакваме бройките да намалеят. И това не знам добре ли е, зле ли е. Всъщност ние намаляваме, защото умираме, намаляваме, защото емигрираме по 108 хиляди причини. Дали може на тая малка бройка да осигурим поне някакво качествено здравеопазване? Не знам. Не знам. Да. Сега това, което аз бих искала да си говорим, тук съм се опитала до някъде да преведа ЕСМО гайдлайните. ЕСМО излезнаха с нови гайдлайни декември 2023. Това са гайдлайните за ранен рак на гърдата. И по някое време ми писна да го превеждам, така че ще остане на английски. Но затова мислих си колко от тези неща всъщност ние бихме могли да ги прилагаме и в България. ЕСМО казва, че ранния рак на гърдата подлежи на двустранна мамография и ехография на двете гърди и регионалните лимфни възли. Добре, доктор Станиславова, извинявайте, в тази първата част ти си по-на... така... Случва ли се да видиш ехография или мамография без описание на лимфните възли в твоята практика? От друго място. Да, и на мен ми се случва. Даже притеснително често. Да. Само, че не са описани изобщо обсидите, не се хващат на самото изследване. Самото изследване не е направено. И тук един от... Вземи си микрофона, поне звука. Ще чуват хората достатъчно. Записа. Извинете за записа. Един от проблемите, видяхме колегите от Австрия, че имат изискване за броя изследвания, които се правят годишно, за да участват в скринингова програма. В България такова нещо няма. Никой не следи за това колко качествено се изпълнява дадено изследване, дадения лекар, който извършва изследването, доколко е квалифициран да го извършва наистина, и се получава не много често, сега да не квалифицираме така, но понякога се получава така, че се правят изследвания, които всъщност не вършат никаква работа за пациента. Да. Съответно, Венета, може ли да отвориш, извинявай, ако нещо не правят шумно? Включително. Правят шумно, аз добре. Само да добавя, че всяка година, поне аз както идвам на курса, го казваме това нещо, продължава да има места в България, в които мамография се прави в една проекция. Дава се на жената, тя мисли, че е минала на профилактична мамография и в същото време нямаме смисъл от завършено изследване, не въобще диагностично, то не е приключено изследване. Да. Ами, да, и аз често виждам такова нещо. Кой е... Аз не знам и питам, поне съм хирург. Не трябва ли в смисъл, може ли такъв да е пътя, че лекаря да контролира работата на лаборантите и ако лаборанта не изпълнява както трябва мамографията, да го връща? Колегите отзад някой казва, но не на микрофона, че толкова плаща здравната каса. За една проекция? И явно аз не смисъл това, което... Така ли е? Ама доктор Маслянков, вие не правите мамография по каса. Но тя... Имам възможността да работя в малък град, където знам, че рентгенолога казва, плати се допълнително за допълнителна проекция. Да, но тя толкова плаща здравна каса във всяка една болница, пък повечето болници се прави с 2 проекции мамография, така че... Може да сме сигурни, ако имаме само една проекция. Това е един от многото проблеми, които въобще никой не мисли за...
аз не казвам сега ние да ги решиме тези проблеми, просто казвам поне в нашата практика, нали, вчера много ми хареса и даже с някой говорих това, което доктор Петкова, патоложката, направи. Тя показа накрая един концентричен кръг от проблеми и каза, ето вътре са проблемите, които аз контролирам и които аз мога да реша. Те са свързани с образа на микроскопа, не мога точно да кажа какво беше. Виках, малко по-голямото кръгче са тези проблеми, които аз мога да повлияя. Евентуално да кажа нещо. Има едни големи други проблеми, които аз нищо не мога да направя. Аз, доктор Василева, не мога да направя национална скринингова програма за рак на гърдата, въпреки че ми е в програмата за този живот. Но аз не мога да го направя. Така че аз не знам дали ние можем да решим всички тези проблеми, но може ние в нашата си практика всеки ден, следващия път, когато някой от вас, ако са радиолози, не се включват лимфните възли в изследването, пък може да го върнете този лаборант или да му кажете, нещо трябва да направим повече, за да може да се вижда. Защото за нас това е изключително важно. Вие ще видите, че диагнозата само рак на гърдата или суспектна лезия на мамография, без размер, без лимфни възли, нищо не значи. Това нищо не ни помага. Ние почваме пак от нулата, все едно нямаме нищо за този пациент. Това си мисля, нали, като цялото това нещо. Поне ние в нашата си практика, които идваме на този курс, всяка година ставаме все повече и повече, да можем да направим нещичко. И другото нещо, което сега исках пак доктор Станислава, съжалявам. Ядрено-магнитния, освен при плътни гърди, можем ли да кажем, трябва ли всяка жена да има ядрено-магнитен? С суспектна лезия, да кажем, дори ще излезе много суспектна байрат са 5. Не, никъде не е описано, че всяка жена трябва да има ядрено-магнитен. Когато особено имаме лезия на ходка, има си индикации, при които те се прави. Магнитният резонанс се включи като допълнително изследване, нали, както споменах и по особи гайдлайните, при жени в висок риск и такива с плътни гърди, които са в среден риск, нали, може да им се препоръча, но иначе никъде не е упоменато, че задължително трябва да има магнитен резонанс. Добре. Аз винаги пращам пациента с лобуларен рак на ядрено-магнитен карцином, защото... Абсолютна индикация си, да. Добре. За проследяване при неоадювантна терапия? Също. Добре. Личен въпрос. Ядрено-магнитен или ехография за лимфните възли? Ехография е стандарт. На нашите конгреси винаги се коментира, че ехографията си е стандарт за диагностика. Нали? Да. Супер, добре. Значи минахме двустранна мамография, сехомамография, щастливи са жените между 45 и 50, които могат да имат и двете неща. Снимка или образно изследване, което обхваща и регионалните лимфни възли, ядрено-магнитен резонанс при специални случаи. Това е с най-високата степен на доказателственост и препоръка, така че това нещо го си стискаме ръцете и след това правим дебелоиглена биопсия. Дебелоиглената биопсия трябва да оцени статуса на естрогена. Всъщност, може би трябва да почна по-отрано. От образните изследвания ние трябва да имаме размер на тумора, трябва да имаме ангажиране на лимфните възли. Поне това. В смисъл и това, че е тумор. Нали? Характеристиките, че евентуално говорим за тумор. Също е хубаво винаги да завършва това изследване с байрац. Нали? И ехографията, и мамографията, и ядрено-магнитния резонанс. Това е отговорността на радиолога, който комуникира с нас на този език, за да може ние да кажем, това е байрац, еди колко си, и да си направиме заключение. Добре, и след това идва вече изследването на тези биомаркери. Ние все още не сме оперирали пациента, нали? Само сме го биопсирали, живот и здраве. Впоследствие ще видим на workshop-а, ще говорим, ще има специално как се прави тази биопсия, как се съхранява биопсията. Имаме продуктово позициониране от фирма Аквахим и техните контейнерчета с формалин, който е правилният формалин. Доктор Влахова, тук ли си? Няма я. Тук е. Да. За формалина да кажем. Неутрален буфериран формалин 10%. Права ли съм? Добре. Не, това е само да получа външно потвърждение, че е важно да е този формалин. Добре, може ли да ни кажеш, ако не е този формалин, какво ще стане лошо? Защо е важно? Значи правилната фиксация е задължително условие, за да продължим нататъка. Ако материалът ви е фиксиран в формалин, който е разреден от сестрата от 40% на око, за да се получи 1:10, няма да можем да броим методични фигури, няма да имаме ясна хистология
и имунохистохимията ще бъде компрометирана. Тоест, ние сме лимитирани и в такива случаи обикновено препоръчваме повторна биопсия. Може да компрометира рецепторния статус. По отношение на естроген, прогестерон, HER2, скоро консултирах една биопсия, Ки-67, трайно негативен, на един тумор, на който и вие ще видите митотични фигури. В смисъл не изисква усилие, че е бързо растящ тумор, но Ки-67-1, значи не можем да разчитаме на това изследване. Смятам, че материала е неправилно фиксиран. Това е ключовата стъпка. Имайте предвид, че тези материали при пациенти, които ще подлежат на неоадювантна химиотерапия, с или без имунотерапия, каквито са тройно негативните карциноми, може да имат пълен терапевтичен отговор и това да остане единствената тъкан, която да е достъпна, когато пациента прогресира в рамките на 3 години с мозъчни метастази и решавате да правите допълнителни генетични изследвания, с оглед да се търси някаква таргетна терапия. Така че тъканта е изключително важно и неправилната фиксация може да компрометира по-нататъчния път на пациента. Да. Много ти благодаря. Аз искам сега да попитам, ние имаме още един гост днес, той е под прикритие. Това е доктор Даниела Поповска. Тя всъщност работи в Скопие, в Македония, е онколог в Аджибадем, с истина. Да, ние имаме Аджибадем в България. Исках да те попитам, добре, а какъв е, може би да дадем микрофона, да. В Македония случва ли се на ехографията да не са описани лимфните възли, примерно, или на мамографията? Добър ден на сите. Да пробвам на български или може да по-добро на английски? Пробвай на български, а? Да пробвам на български. Ние ти се радваме. Некой микс. Реално много малко се случва и много малко съм се сретнала со случаи кога не се опишани лимфните јазли, лимфните възли. Меѓутоа, нешто друго што сакав да нотирам, многу често при нас се случува да при мамографијата или скрининг мамографијата не се опише густината на Кое да не густината, се густина? Типот, дали е С или Т, густата. Okay. А тоа е многу битно за да знаеш како понатаму да ја иследуваш таа пациентка. Добре. А вие правите ли дебелгледни биопсии в Македония? Да. Ама всички пациенти, в смисъл колко не всички пациенти са приложени на дебелоиглена биопсия. А знаеш ли процент колко? 5 до 10%. Само получават дебелгледна биопсия? Само получаване, да. Silke and Birgit, in Macedonia, they do only 5% core biopsy on the breast lesion. 5 to 10, sorry. And mostly we are doing that in private clinic. I work in private clinic because all the patients, you can say that it is due to the healthcare, national healthcare system, because it's not still obligatory that every patient could see and go through MDT. So patients want to do just fine needle biopsy that they can be done very quick the same day, and then they all went directly to the surgeon. So the surgeon is not obligatory that he can present all the cases on MDT, so most of the patients get surgery. Just 5 to 10% from all of the patients went through neoadjuvant chemo. So that's the main issue. Yeah, so I think next year we are coming to Macedonia to make a biopsy course. Yes. Yes. The core biopsy is done just by 2 or 3 radiologists. But radiologists are doing this in Macedonia, not surgeons. Not surgeons, just radiologists. Surgeon is not specialized for doing biopsy. And it's only paid? You can do it in the national healthcare system, but in national healthcare, only 2 radiologists do the core biopsy. Yes. So you do the operation on suspicious lesions? Confirmed only on fine needle. Yeah. They do. You do fine needle? Yes. Most of the patients get fine needle. Just a small percentage of them gets
core biopsy. Доктор Влахова, Because it's during the lack of the specialists. we can you don't have a comment lot- on fine needle? We had the same situation 5 years ago. So you should work for the... Yes, it's always about, it's not just the work, you need to be very aggressive with the healthcare policy systems. The healthcare policy makers are not doctors, they are only politicians. They don't get the right picture every time, or they don't want to see the right picture. That's why we are people like me, like Mariela, that we want to change something. And I'm very happy that I see a lot of people, young people here in the audience. They are the people that can make changes. I think that's But very I- important. I think that in Northern Macedonia you have private hospitals that deal with oncology, and Yes, I they work in have, private hospital, sorry, but they do needle biopsies there, core biopsy. core biopsies. Yes. Oh, So just this core is the problem that in some governmental national hospitals they do not follow the procedure. Just in the private hospitals they have good clinical practice. Yes, but private hospitals are not reimbursed. In my hospitals, all the patients pay by themselves. If they In want to have Bulgaria, the they right are care. reimbursed Sorry? also. They are reimbursed for these procedures if they have a Here contract. I know, and that's what we are fighting for. And we take the Bulgaria as an example because here everything is reimbursed. Well, we must start from something because all the patients need to have a good care and the best care. We are fighting to get better care and the best care if they could. And everybody deserves the best care, not just the patient who can pay. So that's the right thing, I think. Thank you. Thank you. We'll keep on having questions Sorry, about this. I changed to English for your guys to Yes, understand. perfect, And thank you. because I can speak faster if I think of English. No, it's okay. okay. It's okay. Are everybody alive? Do we need to open the... Трябва ли да отворим прозореца? Още нещо да направим? Може ли малко? За 10 минути, доктор Иванов, ще ти дадем едно нещо да се загърнеш. Искаш ли един хирургичен халат от операционна? Добре, малко така да подишаме. Добре. When I started to work in breast imaging, we never did a fine needle. I was working in breast cancer since 2005, so we never did a fine needle biopsy. We changed a lot, I think a few years earlier, to do core biopsy. And we had a pathologist, she said core biopsy is much better, so we just improved in core biopsy because it was easier for her for detection cancer. Because I think fine needle biopsy, you miss most half of the cancers, I think so, something like this. Аз знам, че не може много да се каже на цитология, така или иначе диагнозата не е 100% не може да се постави, но така или иначе няма как да ни се отговори за статуса на естрогена, прогестерона, HER2 Ki-67. Доктор Конджова, нашия онколог, тук ли си? Да. Можеш ли да ни кажеш защо по дяволите е толкова важно за вас и за пациента, може би най-вече, да ги знае тия маркери? Само микрофон да получиш преди да ми кажеш. Защото определя поведението на рака на гърдата. Имах изключително важно от тази гледна точка, че ранния рак на гърдата също може да се нуждае от неоадювантна химиотерапия. Според препоръките на ESMO guideline, когато е T2, N0, ако е хер положителна, ние трябва да започнем с неоадювантна химиотерапия и с антихер терапия. Поради тази
Имаме представители от МСД. Може би да кажа за тройно негативния нещо. За тройно негативния, също знаем, че трябва да запълни статийно базиран режим и евентуално вече по новите гайдлайни трябва да си стане вече говорим за един малко по Добре, супер. Ние ще стигнем и по-подробно до това. Видях, че и другия ни онколог, доктор Любов Симеонова, току-що пристигна, така че е много добре, много и се радваме. Аз си позволих да направя една брошура заедно с нашето дружество, която се надявам да е първата част от една поредица от брошури за пътя на пациента с рак на гърдата. Този проект ще бъде финансиран от Америка за България и се надявам много, всъщност всеки от вас, който би искал да се включи по някакъв начин в коментари, ще се радвам да го направи. А до тогава, Влади, може да ми помогнеш да раздадем брошурките на всички участници? Аз ги държах в тайна. Тези от вчера ги имат. Тази брошурка всъщност включва стъпките, като ние сме цитирали препоръките за скрининг на Европейската комисия от 24-та и тук там ESMO гайдлайните във връзка с жените с доказана мутация и всички тук, доктор Цветомир Иванов, доктор Надя Станиславова, доктор Любов Симеонова, даже и доктор Матева, която в този ранен етап още не е много ангажирана била с нас, но предстои, са ни помогнали да направим тази брошурка. Ние ще раздаваме на всичките ни безплатни прегледи в октомври месец и по принцип, да, надявам се да стигне до максимално много повече хора, за да може, реално тази брошурка завършва с дебелглената биопсия и смисъла, който има дебелглената биопсия за по-нататъчното изследване, лечение на пациентите. Да. Засегнахме и политически въпроси, защо не се правят конкретно дебелоиглената биопсия и така нататък. Нека да се концентрираме върху това, което ние можем да решим. Реално дебелоиглената биопсия ни дава абсолютно почти цялата необходима информация като хистология за пациента и е едно лесно изследване, което може да се направи при почти всеки един пациент с рак на гърдата. Тоест, предвид развитието на скрининговата програма в България, почти няма пациент, на когото ние да не можем да направим дебелоигнена биопсия. Това, че тумора е малък, че не се пипа, че е бил разположен незнайно къде си там в гърдата, абсолютно не е контраиндикация. Вижда ли се на ехограф? Всеки един тумор може да бъде биопсиран с и да имаме успеваемост близка до 100%. Това е, разбира се, мое лично скромно мнение. Да, абсолютно съм съгласна и всъщност исках да покажа, малко размествам презентацията, но това са данни официални от едно проучване на Плевенския университет на професор Димитров, който казва Участваш ли? Добре, супер. Значи, всъщност те използват изкуствен интелект, мисля, че пак влизат в болничните системи, може би в гамата. Нямам представа всъщност дали ползват данни от гамата и от джойстик, може би има и някакви други софтуерни решения. Но те казват, че за не знам колко дълъг период, 4 годишен период от време, мисля, че беше в последните години, какъв е процента на дебелглената биопсия в България и какъв е процента на ексцизионните биопсии и какъв е процента на гефрира, което много лошо за нас, защото всъщност, може би в Македония е 10% дебелглената биопсия, но ние 5 години по-късно не сме на 100%, ами сме на 40% и това не е, даже не знам, дано е вярно. Дано е вярно, защото останалите 45% са гефрири, което доктор Влахова, извинявай, че така те използвам в тази презентация, обаче за гефрира нещо ще кажеш ли, моля те? Гефрира има място и в съвременната терапия, например за определяне на резекционни линии. Проблема с гефририте е
при гърдата и това, че така се поставя диагнозата, е многофакторен. Гърдата е достъпен орган, това не е мозък и всеки специалист по хирургия може да оперира гърда. Няма никакви лимити, независимо къде работи. И ако някой работи в един малък град, не виждам какво пречи той да изпрати. Въпросът е там дали ще има патолог на място. И при пациентка над 80 години с рискове може да се приеме и такъв модел. Аз лично съм много против гефрира за диагностика, както е известно. Ама кажи го, да е ясно, че си против. Да, с това да започна, но в крайна сметка понякога сме поставени, ние когато ни се изпрати материал за гефрирна диагностика, аз не мога да не го обработя. Мога да се обадя на хирурга да обясна рисковете, но ако тумора е 5 см, няма да компрометирам обработката на материала. Добре, ако в смисъл не мога да преча на решението на хирурга. Ако тумор е 1 см и се направи ектизионна биопсия и се изпрати за гефрир, това до какви рискове води от патологична гледна точка? Тук възниква въпроса каква е ползата за пациента, като излезна от операционната да знае, че има карцином, особено когато не се предвижда да се прави лимфна дисекция на базата на този резултат. Както в момента е много модерно. В една болница се прави ексцизионна биопсия, в друга болница пациента постъпва за лимфна дисекция. Това е модата от тази година. Да, после в клиничните случаи имам такъв случай специално подготвен за аудиторията, който оцеле до вечера ще го чуе. Това е нова тенденция, не мисля, че е базирана на доказателства и на световни практики. Добре, а не е ли това, което ти си ме учила като мой асистент, е, че когато се обработва гефрир, материалът се реже на половина, половината се оставя за траен, другата половина се замразява, обаче и се изследва замразения материал, който след това се изхвърля или, не дай си Боже, се фиксира замразен материал, което е най-лошото. Първо да сме наясно, не хвърляме нищо. Извинете. Когато се изпрати материал за интраоперативна диагностика, има различни подходи. Ние много често правим отпечатък от туморната тъкан или изтъргваме за цитология, за да се ориентираме за наличието на туморни клетки. И ако лезията е 1 см, ние можем да направим 3 среза, от които един да замразим и да имаме 2 блокчета за траен препарат, реално погледнато. Тук въпросът не е с самото замразяване и унищожаване на тъканта. Аз бих попитала, смятате ли, че пациента трябва да има някакво активно участие в взимането на решение? Защото изпращайки материала за гефрир и приемайки последващи стъпки, вие се лишавате от мнението на пациента. Особено ако имате план да направите онкологична операция. Тоест хирурга взима еднолично решение, което е много широка практика в болници, в които традиционно нямат експертиза по отношение на туморите на гърдата. Ето така да заключим. Това са болниците, в които се налага. В университетски болници там много добре са прецизирани плюсовете и минусите, обсъдени са всички възможности, ако трябва да се направи такава предоперативна диагностика. Да речем, сме изчерпали възможностите и понякога се налага. Горе-долу 1 на 500 случая, мисля, че професор Маслянков ще ме подкрепи, горе-долу се налага. За резекционните линии обаче има смисъл да се прави, особено ако ще се прилага интраоперативна лъчетерапия. Аз искам да покажа още един документ, защото вървим доста добре с времето. И това е цитата от този документ. Аз после ще го отворя целият документ. Това всъщност са критериите за качество на лечение на рака на гърдата според Еозома, Европейската асоциация на специалистите за лечение на рак. Що не се отваря? Мога да го опитам ето така. Защото ми се ще това да го покажа,
Нищо, че ще отнеме повече време. Така, non-metastatic breast cancer, те са от 24-та апдейта. В смисъл, това е наистина съвсем скорошно, но такива индикации съществуват и по-отдавна. Може би мога да покажа PDF-а. А конкретният цитат е: ролята на хирургичната ексцизия на доброкачествени лезии, пропорцията на доброкачествени лезии, които подлежат на хирургична ексцизия, в сравнение с всички диагностични лезии спрямо патологичния отговор, независимо от това каква е биопсията. И всъщност ексцизионната биопсия трябва да е 5%. Ако искаме да отговаряме на критерии за качество. Да, дори Еозома признава, че има ситуации, в които трябва да се направи ексцизионна биопсия. Говорим за ексцизионна биопсия без гефриране. Да, всъщност прав си, да. Прав си, да, така е. Пак съжалявам лично мнение, но гефрира абсолютно няма никакво място при нито един пациент с успех на лезия за карцином на гърдата. Независимо дали е над 80 години, дали има позитивен или отрицателен, абсолютно никакво място няма в диагностиката на това заболяване. Но ще ми е интересно да чуем мнението на колегите от Инсбрук. Аз не знам, те знаят ли какво е това? Dear Birgit and Silke, do you know what is frozen section? Frozen section for Frozen section biopsy. Biopsy, yes. We had frozen section biopsies, but our pathologist died in 2011. Дай микрофона. Any frozen core biopsies anymore. Our pathologist is able to do it, but he's not willing. Yeah. I think frozen sections are really good for the patients because you know immediately after 20 minutes what's going on. And we were very lucky to have had our pathologist, but she died. But do you use frozen section for primary diagnosis? We used it. When? Before 2011. And then she died, and we don't have a pathologist to do frozen again. Could you do frozen section before 2011? Yeah. Would you do a frozen section for a suspicious lesion in the breast who might think maybe it's not fibroid, no, maybe it's cancer? We did a frozen section in each patient. We took just one or two specimens more to put enough material to the pathologist for histopathology. And she did one specimen on But this is section. frozen section from the biopsy, from the biopsy, core biopsy. From the core biopsy. This is not frozen section in that you you do surgery, and in surgery you excise the whole lesion, and then you send it to the pathologist immediately. Yeah, they do frozen section, but only for lymph nodes. We do now at the moment. We don't do for the lesion. Yeah, and okay, so да. Okay. В нашия център също използваме гефрир, но тогава, когато оценяваме лимфни възли по време на сентинелна биопсия, за да може да преценим дали да продължим с аксиларна дисекция, ако има такива индикации или не. Така че за лимфните възли тук съм съгласен, но за поставяне на диагноза и вземане на решение по време на операцията как да продължим да лекуваме този пациент без, докато той спи, звучи абсурдно. Аз и за лимфните възли не съм съгласна. Съвсем зле. И за лимфните възли не съм съгласна. Но въпросът е доколко имаме доверие в патолозите, с които не, работим. Защото смятам, че дори да се докаже един позитивен лимфен възел, а ти няма да тръгнеш да оперираш първично пациент с повече от един видимо лимфен възел. Разбира се, има изключения, има лобуларни карциноми, които не се виждат, така нататък. Но в общия случай, ако един лимфен възел позитивен, няма да ти промени хирургичната процедура, за мен. Да, ако са три, да, но 3 да изпуснеш на двустранна мамография в 2 проекции, плюс ехомамография на 2 гърди с лимфни възли, плюс минус ядрено-магнитен, вече наистина си се постарал да го изпуснеш, нали, този лимфен възел и не знаеш какво правиш. Да. Правя гефрир от първично
нищо, няма да компрометирам по-нататъчната диагностика на пациента, но ако направя гефриер от сентинелен лимфен възел, такива сме правили, първо правим отпечатък, което ни осигурява цитология. Има риска, ако клетките не са навлезли в лимфния възел, са още в синуса, в подкапсулно, да ми излезнат на отпечатъка и после ги нямам в парафиновия блок. И естествено хирурга казва, нали беше позитивен, пък сега нещо негативен. Ние нямаме лаборанти в България, хистологични. Цялостното изследване в условия на замразени срези на лимфен възел за мен би отнело вероятно 3 часа да изгледам всички срези, ако ще изследваме целия лимфен възел. Тоест, ние пак сме на едно полу. По-ефективно е, когато се прилага интраоперативно имунохистохимия, но ние нямаме лаборанти, както казвам, и нямаме техническата възможност за това. Много по-информативно ми е да може да се изследва правилно сентинелния лимфен възел. Обикновено той не е един, те са 3 напоследък, така че да може напълно да разполагам с материала, така че пациента да бъде правилно стадиран. Защото изолирани туморни клетки в лимфния възел, дори и да ги докажа с имунохистохимия, какво ще направи хирург? Това е едно междинно положение, дето нито е за, нито е против, нито е метастаза, нито е микрометастаза. Не му помагам. Значи по-добре да си остане за траен препарат и ако е необходимо, ще се направи допълнително реексцизия. Birgit, do you know by any chance, because it's a surgical question, so what is the rate of reoperation in your department? I think the reoperation is quite low because we do also an X-ray and an ultrasound of the on the specimen and also on the surgical thing. I don't know how to explain. So we can see the borders. I think we have only less reoperations, about in percentage. Maximum 5%. Yeah, and it's because we have this procedure to look. How long it takes you to receive a material, or how, I don't know if you know, how many minutes the surgeon is waiting with the open patient that you say it's a clear margin? This is very quick. I think in about, you are working and they bring the specimen down and it takes about 15 minutes just to put the image, make the phone call, and it's quite quick, I think so. And in our department they do have an X-ray system nearby operation, so they can just check if the clip is in it and if it looks like quite okay, so they know at the moment when they bring out the material, they know if they are having clear margins in a high percentage. Then they send it down to us and we do X-ray in our department and ultrasound in our department and give a phone call. It takes not very long. You said something very important that I almost forget and I really want to say it now. You said about the markers. And now continue in Bulgarian. Okay? Значи, това е нещо много важно, което те казаха и това е свързано с маркера. Те казаха, това е клипнатата лезия, маркираната лезия, защото как завършва? Само в тази си част, иначе са доста дълги есмогайданите и не свършват лесно, но какво четем тук най-отдолу? Маркиране на лезията преди неладиовантната терапия или маркиране при органосъхраняваща операция. Тоест, аз разбирам, че единствено в случаите на мастектомия не е необходимо да има маркер в тази лезия. Независимо дали ще започне с неладиовантна или с органосъхраняваща, трябва да има маркер. И пак сега ще попитам нашите гости. Чакай, доктор Поповска, маркери слагате ли в Македония? Само в твоята клиника. Okay. That's why the percentage of mastectomies is very high. Just because conserving surgery is on a very low level.
about 20%. Yeah. Okay. This is sad because много силно препоръчвам да се запознаете с Озома гайдовете, не защото те утре станат практика в България, а защото много от нещата, които поне отговарят на въпроса, кое е правилно някакси. Да, разбира се, че може да има изключения, разбира се, че може да не се случват нещата както трябва. Пътя на пациента в България е сложен от различни болници. В една му правят гефрир, в другата му махат лимфните възли. Също така е проблем за ексцизионната биопсия и много искам да го кажа, че после сентинелната биопсия може да не става. И аз съм имала такъв пациент. Той е роднина на колежка от нашата болница, Лелей, е с 6 мм карцином, който е ексцизиран. И аз я пратих след това на сентинелно маркиране и доктор Матева каза нъцки. Буквално каза, не може да стане. И аз тогава застанах с въпроса, и сега може да ме убият онколозите евентуално, дали да направя самплинг, да махна 4 възела, каквито идеи, дали да направя аксиларна дисекция или да не направя нищо. И на 6 мм хормонопозитивен тумор на 56-52 годишна жена, аз не направих нищо. Ще видим. Ще видим. Така че, но защото иначе трябваше да направя аксиларна дисекция за 6 мм, нали, Ж1. В смисъл... Да, добре, благодаря. Мисля, че и доктор Влахов, въобще Коли не го консултира този случай. Да, последно, за да вървим във времето, искам да обърна специално внимание за доктор Симеонова за времевите интервали. Не мога, разбираш, ето виж тук сега какво пише. И даже го бях някъде извадила специално, само да видя мога ли да разцъкам достатъчно бързо. Неоадювантната терапия трябва да започне възможно най-бързо след диагнозата и след като стадирането е приключило. Не говорихме за PET скенер. Добре, това ще го кажа. Така, кога се прави PET скенер? Идеално между 2 и 4 седмици адювантната системна терапия трябва да започне между 4-6 седмици и какво беше? Като се показва, че имаме намаляване на ефикасността от адювантната терапия, ако се забавим повече от 12 седмици. Факт. Трябва ли това пациентите да го знаят? Задавам, вие сте специалисти, трябва ли на пациента да кажем, вижте какво, хубаво е тук в рамките на 6 седмици вие да вземете нещо да свършите за вашия тумор. Къде е микрофона? Използвай го, бе, доктор Иванов. Да, не знам, доктор Конджова, може ли да тук конфронтирам двамата онколози? е изключително важно да се направи един план на лечение още в самото начало и тук вече говорим за мултидисциплинарен подход. Тоест тези онкокомитети, които не навсякъде се провеждат, колко е важно да седнат всички заедно да обсъдят лъчетерапевтите също, хирурга и химиотерапевт. И пациента да знае от тук нататък какво му предстои. Защото, пак казвам, много е важно имунохистохимията. Дали пациент ще бъде подходящ за хормонна терапия, няма ли да бъде подходящ, само на химиотерапия ли ще бъде. Защото много често те си мислят, че като проведете ние 4 курса химиотерапия, всичко приключва. Да, ама не. Много често те след това трябва да останат на антиестроген терапия, трябва да отидат да се консултират и с колегите лъчетерапевти. И самите пациенти са изключително объркани, когато хаотично ходят от един консултант на друг консултант. Така че много е важен подход от самото начало и да се направи един план на пациента да му бъде обяснено сега какво предстои, защото на някои клиники те губят изключително много време в консултации. И смятат, че сега да заздравее раната, утре да отидат до личния лекар, в други ден не знам си какво и много често ние губиме ценно време. Добре, някой друг иска ли да коментира? Много ми е важно, моля ви. Ти не. Ти след малко. Добре. Да, някой друг. Добре. Да, доктор Валериева. Да. Ти си от моя отбор, само да ти кажа. Не съм сигурна. Смятам, че пациентите трябва да са информирани за някаква най-груб план времева рамка, за да може да не, както вчера си говорихме за пациентката, която вие сте насочила към доцент Юнакова за
fertility preserving и така нататък, и тя 3 месеца по-късно нещо не е направила за себе си. В крайна сметка и това е тяхно право, просто трябва да знаят, че ще получат субоптимални резултати. В личния си опит, като от другата страна, от пациентската страна, мога да кажа, че когато ставаше дума за на много близък роднина и аз знаех, че трябва той да завърши химиолъч терапията си след операция в рамките на 12 седмици, за да очаквам резултатите, които са написани в ESMO Guidelines. Това беше голям стрес за мен. Ние не можахме да се включим в този срок. Факт е, че към момента имаме оптимални резултати, като не сме се включили в този срок. Добре, все пак, какво да направим? Дори да дадем някакви широки граници. Може ли да ги дадем тия граници? Добре, дай на доктор Симеонов. Дай да каже. Проблема, според мен, и нашия спор е, че не всички пациенти успяват да се вместят в тези граници и идват при нас след този срок. И когато ти им го кажеш, ти можеш да им кажеш, че имам препоръчителни срокове и граници и те водят до по-оптимални резултати, но когато те вече са извън тези граници, това води само до допълнителен стрес на пациента. А можем ли да кажем... Идва пациента при теб, ако той се е забавил, ако са му забавили, ако той е дошъл след онкокомисия, която се е забавила, защото е била лятото и е нямало кворум и са минали повече от месец и половина и той се появява тепърва с току-що взетият онкокомитет и ти му кажеш, ние трябваше да се вместим в този срок, вече да сме почнали. Добре, ти не му го казваш, но може би тук перспективата е различна, защото пациентът идва първо при мен в случая. Не защото аз взимам хляба на радиолозите. Така се случило, че аз правя биопсията, примерно. И той ме пита, добре, аз сега от тук нататък колко време имам да направя нещо. Трябва ли да бързам? Тя и тази пациентка с яйцеклетките също ме попита. И аз си казах, хубаво е в рамките на месец и половина нещо да ви се случи. Тя не го спази. Но, смисъл, аз не знам винаги какъв е, аз го казвам при биопсията. Ако излезе карцином, хубаво е, хората лято сега ходиха на почивки. Аз съм имала пациентка, която отива на море, каза, не, аз отивам на море 2 седмици, не мога го мисля сега, като се върнем, тогава ще го мисля. И на нея аз също и казах, хубаво е тук в рамките на месец и половина нещо да го измислите, защото... Да, добре. И пак финалното решение, тя отива на море. Да, тя отишла на море, но все пак сме го казали. Да, нали? Трябва да знаем. Да. Когато е началото, трябва да вземат аргументирано решение. Тя може да реши, че иска да ходи на море, но може и да реши, че това е важно и да го осъзнае и да... Да. На мен ми се е случвало, пациентката ми казва, вие ме успокоихте, ама толкова много я успокоявам, че тя не идва 6 месеца по-късно, както сме се разбрали, а 2 години по-късно с карцином, нали? Това вече... И трябва да има баланс в тая насока. Наистина фиксирането на някакви много точни интервали, според мен ще причини повече стрес. Защото, както си говорихме, пътя на пациента в България е труден и понякога начална стойка да застанеш, пак не ти се получават нещата. Да, съгласна съм. Добре, не можах да изляза победител в спора, но нищо, аз ще продължа да опитвам. Все пак. Добре. И сега един последен въпрос, доктор Матева, защото не мога да я пропусна просто. И това е, трябва ли всички пациенти с рак на гърдата да получават PET скенер и ако не всички, то кои кога? Категорично не всички трябва да получават PET скенер. Когато говорим за етап стадиране, ние имаме един нов гайдлайн от тази година на Европейската асоциация по нуклеарна медицина и там се препоръчва пациентки след 2Б клиничен стадий да минават на... Какво е 2Б? Можем ли да го някакси да си го представят хората? Какво е 2Б? 5 см, мисля, и суспекция за ангажирани аксиларни лимфни възли. Добре. Тоест ние сега пак трябва да си помислим, че имаме двустранна мамография с описани лимфни възли, двустранна ехография с описани лимфни възли и ако на тея, поне на едно от тези две неща, плюс-минус ядрено-магнитен, има суспекция за лимфни възли и тумора е над 2 см, тогава правим PET скенер. Ако тумор е по-малък от 2 см, ако от хистологията е излезнало нещо много високо рисково, по-млада възраст на пациентката и така нататък, нали, пак има за мен резон дори да нямаме покритие 2Б стадии като
като условие да се направи PET скенер за стадиране, но казвам, нали, само PET скенер. Ако вече има правена КТ с контраст, костни сцинтиграфии и така нататък, и да чакаме и PET скенер да правим, доста безмислено в повечето случаи, само ако има нещо за доуточняване, нали, може да се коментира. За пациентките, които са много високо рискови, локално авансирали, с суспекции за метастази и така нататък, аз естествено ще препоръчам PET скенера, ама наистина е най-добрата опция според мен, особено ако е достъпен и бързо достъпен в фазата стадиране, за да оценим наистина адекватно и костите, които се подценяват, особено в етапа костно-мозъчно ангажиране от всички други образни методи се подценяват. За парастернални лимфни вериги също е доста метода на избор PET скенера, така че... А в кои лези няма смисъл да се прави PET скенер? Обратно да задам въпроса. И за тях те питам, да за тях. Лобуларните карциноми в по-голямата част са слабо или изобщо FDG негативни. Добре, а G1 инвазивен дуктален скипет? Може да варира супер много. Очаква се ниска каптация на радиофармацевтика, ама може и да има висока. Не се знае. Да. А специално лобуларните, те имат нещо бонус, не само кито им е ниско, ами още някаква характеристика, която ги кара да са по-трудно да се детектват на PET скенер, така ли? Така има биологията. Те не утилизират толкова много глюкоза, колкото утилизират дукталните. Да. Няма нещо по-специално като биомаркер, просто има такава биология. Още един въпрос, свързан с PET скенера при проследяване на пациенти, защото ние с теб сме си говорили, това наистина е последният въпрос, после давам думата на доктор Влахова. Ние с теб сме си говорили, че листа на чакащи за PET скенер, особено за проследяване, е огромен във вашата клиника, но че може би не всички тези хора имат нужда от PET скенер. Категорично да, както и навсякъде. Да, не казвам нищо лошо за вашата клиника, аз работя с вас, много ви харесвам. Така. Има натиски от колеги от самите пациенти, нали, всеки едва ли не да минава на PET скенер. Това категорично не е необходимо. Те минават на комисии всичките, защото това е изискване на здравна каса, само че ако откажеш изследването на някой от тези пациенти, се започва как така отказваш на онкоболен изследване за онкоболни и става много сложно. Но всъщност те нямат нужда, нали? Една голяма част да бъдат проследявани с скенер или с ядрено-магнитен. А трябва ли, добре, какъв пациент би следвало да се проследява с PET скенер, примерно 5 години, всяка година да му правиш PET скенер? Има ли такъв пациент, който не е метастатичен, а трябва да му правиш PET скенер всяка година, доктор Симеонова? Няма такава препоръка официална, че трябва да се прави на някакъв такъв пациент. Нали са по-високо рисковите? Има резон в тази насока, но официална препоръка аз не знам да има за някой задължително да му се прави, дори за метастатичните пациенти. Няма такова нещо като задължително PET скенер. Има optional. Да. Добре, това може би аз го казвам, защото даже доктор Пайчева имаше един много интересен случай, който тя ми прати и беше чакал човека 9 месеца за проследяващ PET скенер. В смисъл, и те хората ми звънят и казват супер притеснени, казват, ние предния път не можахме да направим PET скенер, отидохме при хирурга, който ни опера, той не накал, че не сме го направили и сега ние след 6 месеца следващата консултация и ние продължаваме да нямаме този PET скенер. На този човек, ако е имал нужда от PET скенер преди 9 месеца и не му е бил направен, той до сега щеше нали, много работи да му се случат, те явно не са му се случили. Този конкретен пациент, защото се сещам за кой говориш, той не можеше, ми е редно да се проследява само с локален статус. С преглед от УНГ. Само с локален, т.е. без образно? Да, или максимум образното и смисленото образно изследване при него е скенер или ядрено-магнитен на шия. Толкова. Да. Супер, добре, благодаря. Приключих. Надявам се ви беше полезно и интересно. Аз лично много се забавлявах.